Здравейте, мили приятели! В това видео ще ви представя една бърза, вкусна и лесна за приготвяне содена питка, а рецепта подходяща за бъдни вечер. Питката се приготвя с много малко продукти, но за това пък резултатът е отличен. Какво ни е необходимо, за да приготвим содената питка? Брашно, оцет, сода за хляб, захар, сол, бак-пулвер, олио и газирана вода. Пълното описание на продуктите и технологията на приготвяне на питката ще намерите под видеото. Запрятайте ръкави и да готвим! Приготвила съм една голяма купа и тел за разбиване. Първо, в купата ще сложим газираната вода. Ще премерим количеството. Към нея ще добавя захарта, бак-пулвера, солта и содата за хляб, олиото и оцета. Ще разбием. И ще започна да добавям брашното постепенно. Брашното съм го пресяла два пъти, за да мога да вкарам допълнително въздух. Сега започвам с ръката да меся, като добавям постепенно брашно. Продуктите са на стайна температура. Ще изсипя на дъската, по-лесно да се меси. Тестото ще поеме всичкото брашно. Ако е необходимо, ще добавим малко. Хубаво трябва да се умеси тестото. Нашето тесто е готово. Ще го оставим да се почини 10 минути. Ще го сложа в тавата и отива в фурната. Моята питка е готова, отпочинала след 10 минути. Слагаме в тава с хартия за печене. Мажа с вода. И поръсвам с малко брашно. Правя разрез отгоре или с остър нож, или с браснарско ножче. И моята питка е готова да влезе във фурната на 170 градуса. Ето я. Ще извадим от тавата. Ще махнем и хартията, за да не се овлажни. И е готова за трапезата.
Ако моята рецепта за содена питка ви е харесала, надявам се с нея да изненадите вашето семейство на бъдни вечер. Споделете я с приятели и абонирайте се за моя канал, за да видите още много интересни рецепти и полезни съвети. Довиждане и до нови срещи!